Това, което може да се измери, може да се повиши, казва Димитър Караманчев, който учи деца и възрастни как да подобрят начина си на четене, а след това и всичко свързано с него. Той базира работата си на метода на сугестопедията на доктор Георги Лозанов. Ако това име ви е непознато, то със сигурност сте чували думата коучинг. Именно методите на доктор Лозанов са вдъхновили едни от най-известните мотиватори и треньори в света, според техните собствени признания. Димитър Караманчев е негов ученик и залага на ролевите игри, класическото изкуство и мета-четенето, за да направи мозъка по-ефективен. Четете ли? А как четете? И важно ли е как го правите? Свои отговори, които са полезни и за деца и за възрастни, има Димитър Караманчев. Съосновател на две софтуерни компании на клуб по предприемачество, а също един от последните ученици на професор Георги Лозанов. Именно от сугистопедията тръгва метачетенето, което ни учи как да учим. Може би защото аз самия, нали, като дете съм прочел нула книги до 15 годишна възраст и в един момент, когато на, нали, реших, че искам да стартирам собствен бизнес и успях в първи курс на 19 години, тогава почнах много да чета и видях, че да се научиш как да учиш е ключово, че стартиращите иновативни компании, така наречените стартъпи, и те са форма на ускорено учене, в бизнес. Поставянето на ясна цел е началото и може да промени начина на четене. Постига се трудно, но си заслужава повечето хора от нашите изследвания последните 13 години не са променяли начина си на четене от първи клас насам което всъщност е доста фундаментално и не е лесно и същото време може да отвори един цял нов свят. Другото нещо, което под 1% от хората правят, да четат с много ясна цел, проверима, измерима нещо, което ги вълнува. При учениците, при тинейджерите това е основния казус, че никой не им казва как това, което се учи е свързано с това, което на тях им пука, това, което ги вълнува и ги интересува. И всъщност ние прилагаме и метода сугестопедия, в който всъщност ролевите игри са много застъпени, тъй като доктор Розанов е изследвал, че различните личности в нас използват различни части от нашата психика. И репортера във вас използва едни части от мозъка, майката, други, сестрата, трети, приятелката. И се оказва, че ученика в нас е най-неподходящата личност, която да учим за повечето хора, тъй като е по-така от системата третирана. Докато спортиста в нас или пък артиста или приятеля може всъщност да използва съвсем други части от мозъка, като софтуер, който използва съвсем други части от хардуера. И се оказа, че когато станем герой, имаме определена мисия и заеднъж ученето може да стане учене без учене, четене без четене. Димитър Караманчев смята, че колкото и добър да е този метод, не е възможно да се промени цялата образователна система, за това залага на друг подход да се направи нещо тотално ново и различно. Същност нашата кауза е будечителите, се казва, будни деца учители, тъй като докато беше жив доктор Озаров, когато го попитах кога сугистопедията ще се приложи масово, знаете ли той какво ми отговори? И когато официално децата станат учителите. Мотивирането на децата не става с фразата «трябва да», а с приемането, че те са големи хора. Когато видят, че някой вярва в тях, те също се доверяват с очи опита на Димитър Караманчев. Той смята, че просто трябва да направим децата учители, а започналата технологична революция може да ускори този процес. Може би много хора ще им се наложи да се научат на нови технологии, защо да не от тинейджър. И вярвам, че читалищата са едно хубаво място, където да се случва това и където може да са новите училища, където обаче учениците са учителите. Разбира се, дете или възрастен, този, който преподава, първо трябва да бъде научен. За да може човек да прилага игри и изкуство, е нужно да бъде обучен. Има не квантова механика да направиш нали, съдържанието си в ролева игра и ти самия като преподавател да влезеш в някаква роля. Ето аз имам, на нали, не с джедайска качулка, тук отзад имам разни глаголици такива неща и човек влиза нали, в курсите, вече са, нали, само по себе си са, се случва нещо необикновено. В методиката си Георги Лозанов залага не на състезанието, а на любовта с логичното обяснение, че когато правим това, което обичаме, можем да останем концентрирани дълго време, а след това вместо уморени да се чувстваме отпочинали. Когато сменяме скоростта си на четене според целта си, ние много по-добре управляваме нашата концентрация. Много хора не знаят, че всъщност бавната и монотонна скорост на четене води до автохипнотични състояния. И то не се използва капацитета, мозъка почва да мисли, че имаш да разходиш кучето, да купиш гъби и да се обаеш на Киро. Нормално. Т това е абсолютно, че сменяйки скоростта на четене, варирайки, ние подаваме достатъчно информация на мозъка и то остава буден, концентриран и възприема и запомня повече. Та скоростно четене не значи че бързо. Много хора си мислят, че тук се състезаваме. Не, няма сравнение. Където има сравнение, няма любов. Нашата цел е успех, Ускев е успех с усмивка и кеф. Не просто да имаме успеха, ами да ни е приятно в процеса. Мета-четенето, както и сугистопедията, не заменят едно внушение, например, че си слаб в дадена област, с друго, че си добър, а дават възможност сам да натрупаш опит и да откриеш способностите си. Ако питате мене, и дишането е по избор. Който не го кефи, не нали, може да спре. И, и децата, ако не им се учи, в крайна сметка не трябва да учат. Не просто. Не, аз не вярвам, че трябва да е забавно, ама не вярвам и, че трябва да се учи. В крайна сметка, нали, който иска. И също време, може да нали, има начин, по който хем да е забавно, хем да е доста продуктивно и те са много свързани. И а, за мен голямото предизвикателство е към родителите и към учителите. Та с изисква и преподаване. И, е, и родителите също да се образоват за артистичното и за психотерапевтичното. Приказки и класическо изкуство, хигиена на психиката и игри са съставките на успешната промяна в начина на четене и на мислене. Защото приказките са архетипи в нашото несъзнавано от много крехка детска възраст. Защото класическото изкуство и естетиката са много богати на дразнители, които ангажират. Периферните ни възприятия. И тогава ние може да релаксираме, без дори да правим нещо, кой знае какво. Не всеки знае как да отключи този хардуер, но софтуерно е предизвикателството. И всъщност, според мен, лично, а, може много да се направи в това, а, какво е психохигиена. Психологическата хигиена определя а, всъщност колко често ние влизаме в тези състояния автохипнотичните, които не са полезни. Има ли умора в един процес на умствен труд, значи той не е оптимален, не е психохигиеничен. И аз не казвам, че това да учиш продуктивно е лесно. Казвам, че точно заради това е много интересно. В заниманията по метачетене има и танци, и пеене, и музика, особено класическа, защото в нея има много полезни дразнители на периферните ни възприятия. Пеенето активира мозъка невероятно много. Малките деца от малки пеят. Танцуването вкарва богата на кислород кръв. Много е интересно как нашите курсисти много бързо откриват, че това, което са правили като или правят децата им, е нали, изключително естествено, защото едно дете не казва, нали, мамо, гледай, аз играя полица или мамо, гледай, аз играя пожарникар. И то винаги е, мамо, виж, аз съм пожарникар. И то влиза в тази роля. И това ни е такъв естествен подтик, бих казал, който можем просто да използваме на практика и може да се, да се освободим от тази, нарича се, обществена сугестивна норма. Така да наричаме матрицата, нали, която внушава някакви норми и много хора мислят, това е ненормално, нали, как така, какви са тия игри, ако обаче сме склонни да гледаме на игрите като на вдетиняване, а на изкуството като на губене на време, ние всъщност загърбваме основна нужда на психиката си и отваряме вратата за учебните неврози и за бърнаута. Така че метачетенето има още една цел – да ни освободи от тях. Всъщност мета означава цел, казва Димитър Караманчев. Интересно, знаете ли, каква е метата на всяко изкуство? Не. Ами, да стане естество. И се оказа, че всяко едно нещо, което не ни е естествено, примерно да тичаме в парка <laughs> или да се храним здравословно, е потенциал всъщност за изкуство и за нещо в нас, което можем да развием и да променим. Всяко едно нещо, което не ни е естество, е потенциал да стане изкуство. Ако не обичаме да четем, това е потенциал за изкуство. Ако не сме добри в концентрацията, да пробваме техники за концентрация и да станем добри, пак потенциал за изкуство. И за това всъщност металандия, така наричаме нали, нашата среда, развиваме. Своите герои, за да правим неща. И както в приказките, така и е в ролевите игри на Металандия, героите минават през приключения, за да стигнат до наградата си и стигат до един от основните архетипове от митовете до съвременното кино. Пещерата, в която не се осмеляваме да влезем, се крие съкровището, което търсим и когато открием какво искаме, но не се осмеляваме да развием като изкуство, метазаниманията могат да ни помогнат. Шансът за успех е голям, смята Димитър Карманчев. То всеки има гени, който има гени, твърда аз, че е гени.